воскресе! Пожелавам се всички делници да се превърнат в празници, безкрайни емоции и безоблачни дни. Супер! Христос воскресе с пожелание за Великден, изпълнен с вяра, любов и спокойствие. Пенке, желая ти здравето, никога да не те напуска, любовта да е винаги в теб, велики неща да направиш за теб. Христос воскресе, воистина воскресе. Амин. Много хубаво пожелание, обаче малко са закъсняли с любовта. Да казвам? Да. Казвай. Честит празник, бабо Тинке! С пожелание за здраве, благополучие и светли великденски празници. Нека има мир и любов в сърцата ни. Ама ти си го прочете.